Пипи отива на цирк. В малкия град пристигна цирк и всички деца хукнаха при своите майки и татковци и заврънкаха да ги пуснат на представление. Том и Яника направиха същото и техният добър татко веднага извади няколко лъскави сребърни монети и им ги даде. Стиснали здраво в длани парите, те нахълтаха у Пипи. Тя беше на верандата при коня и сплиташе опашката му на тънки плитчици, които кичеше с червени панделки. Днес той има рожден ден, ако не се лъжа, каза им тя, и за това трябва да е докаран. Пипи, каза задъхано Томи, защото беше тичал много бързо. Пипи, искаш ли да дойдеш с нас на цирк? Мога да дойда с вас къде ли не, каза Пипи, но дали мога да дойда на цирк не знам, защото нямам представа какво е това цирк. Боли ли там? Колко си смешна, засмя се Томи. Как ще боли? Знаеш ли колко е весело? Коне и палачовци и красиви жени, които ходят по въже. Но струва пари, каза Аника и разтвори ръчичките си, за да провери дали лъскавата монета от 2 крони и двете по 50 йоре са още там. Аз съм богата като вълшебник, заяви Пипи. Все ще мога да си купя един цирк. Макар че ще стане тясно, ако имам повече коне, палячовците и хубавите жени някак ще ги набутам в килера, но тая работа с конете ще бъде по-трудна. Щурочи, каза Томи. Кой ти казва да купуваш цирка? Трябва да си платиш, за да гледаш, разбираш ли? Гледай ти, възкликна Пипи и зажумя. Та нима гледането струва пари? Аз по цял ден се разхождам и зяпам. Кой знае колко пари имам да давам за това? След малко тя внимателно отвори едното си око и започна да го върти на всички страни. Да струва колкото си ще, каза тя, но просто трябва да погледна. Най-сетне Том и Яника все пак успяха да обяснят на Пипи какво е това цирк и тя отиде да вземе няколко златни парички от своята чанта. После си сложи шапката, голяма колкото колело, и тримата се запътиха към цирка. Навалицата се блъскаше пред купола, а пред гишето за билети се виеше дълга опашка. Постепенно дойде ред и на Пипи. Тя вмъкна глава в прозорчето, впери поглед в добродушната стара дама, която стоеше на гишето и попита. Колко струва да те погледа човек? Но старата жена беше чужденка, тъй че не разбра какво й каза Пипи и отвърна. Малко момиче струва 5 крона на хубав място, 3 крона на по-лош място и 1 крона на правостоящ. Аха, каза Пипи. Но тогава ще обещаеш да ходиш и по въже. Тук се намеси Томи, който обясни, че Пипи иска билет от по-евтините. Пипи подаде 1 златна паричка и старата жена я заоглежда доверчиво. Дори я захапа, за да се убеди дали наистина е златна. И едва тогава Пипи получи своя билет. Освен това получи много сребърни пари като ресто. Какво ще ги прави тия грозни малки бели монети? Негодуваше Пипи. И аз си ги задръж, а аз ще те погледна 2 пъти на правостоящ. Тъй като Пипи решително отказа да вземе рестото, дамата замени билета и срещу билет на първия ред и даде билети за същия ред на Томи и Яника, без да им вземе пари. Ето как стана, че Пипи, Томи и Яника се настаниха на чудесни червени кресла точно до арената. Томи и Яника се обръщаха много пъти, за да помахат на своите съученици, които стояха много по-назад. Ама че странна колиба, отбеляза Пипи, като се оглеждаше смаяно. Но както виждам, са разсипали талаш по пода. Не, че съм дребнава, но го намирам за немърливост. Томи обясни, че по всички циркови арени има талаш, за да тичат конете по него. На специален подиум се беше разположил оркестърът на цирка и внезапно се разнесе бодър марш. Пипи бурно заръкопляска с ръце и заподскача възхитена на стола си. И слушането ли струва пари или то е безплатно? Попита тя. В същия миг дръпнаха завесата от входа за артистите и директорът на цирка, облечен в черв рак и с къмшик в ръка, се появи на арената, последван от 10 бели коня,
с червени пера на главите си. Той изплющя с къмшик и конете обиколиха в тръс арената. После отново изплющя с къмшик и всички коне вдигнаха предните си крака върху преградата, която ограждаше арената. Един от тях беше застанал точно срещу трите деца. Близостта на този кон никак не се понрави на Аника и затова тя се отдръпна колкото може по-назад на стола си. Пипи обаче се наведе напред, хвана коня за крака и му каза: „Здрасти, как си? Много поздрави от моя кон. Той също има днес рожден ден, само че му вързах панделки на опашката вместо пера на главата.“ За щастие Пипи пусна крака на коня преди директорът на цирка да изплющи отново с къмшика, защото тогава всички коне свалиха крак от преградата и започнаха отново да обикалят арената. Когато този номер свърши, директорът учтиво се поклони и конете изтичаха навън. Следващия миг завесата се дръпна отново и на арената се появи катранено черен кон, на чийто гръб беше застанала красива девойка, облечена в зелено копринено трико. В програмата пишеше, че се казва мис Карменсита. Конят се понесе в кръг по талаша, а мис Карменсита стоеше спокойно и се усмихваше. Но после се случи нещо. Тъкмо когато конят минаваше покрай мястото на Пипи, нещо профучава в въздуха и това не беше някой друг, а самата Пипи. Тя застана върху коня зад мис Карменсита, която отначало така се слиса, че едва не тупна на земята. После се ядоса и замахна с ръце назад, за да накара Пипи да скочи долу, но не успя. „Хайде по-кротко“, каза и Пипи. „Няма само ти да се забавляваш и я. Има и други, които са си платили.“ Тогава мис Карменсита реши да скочи, но и това не стана, защото Пипи я беше хванала здраво през кръста. Сега зрителите не издържаха вече и започнаха да се смеят. Беше наистина смешна гледка. Красивата мис Карменсита, здраво хваната от малкото червенокосо момиче с големи обувки, което сякаш цял живот само беше участвало в циркови предавания. Ала директорът на цирка съвсем не се смееше. Той направи знак на своите разпоредители с червени униформи да спрат коня. „Свърши ли вече номерът?“ попита разочаровано Пипи. „Тъкмо когато стана толкова весело.“ „Проклето дете!“ процеди през зъби директорът. „Махай се!“ Пипи го погледна отчаяно. „Но защо ми се сърдиш? Аз мислих, че сме дошли да се забавляваме.“ Тя скочи от коня и се върна на мястото си. Веднага дойдоха двама едри разпоредители, за да я изхвърлят. Те я хванаха и се опитаха да я вдигнат, но не успяха. Пипи се седеше неподвижно и те просто не можаха да я помръднат от мястото й, въпреки че дърпаха с всички сили. Не им остана друго, освен да повдигнат ramена и да се отдалечат. Междувременно бе започнал следващият номер. Това беше мис Елвира, която щеше да ходи по въже. Тя беше с розова поличка от тюл, а в ръката държеше розово чадърче. С малки грациозни стъпки мис Елвира се пусна по въжето и започна да прави какви ли не сложни фигури. Беше много красиво. Мис Елвира показа, че дори може да ходи заднешком по тънкото въже. Но когато стигна до малката платформа в края на въжето и се обърна, ето че там беше застанала Пипи. „Какво ще кажеш?“ попита очаровано Пипи, когато видя изуменото лице на мис Елвира. Мис Елвира не каза нищо, а скочи долу и се хвърли на врата на директора, който беше неин татко. А той отново изпрати разпоредителите да изгонят Пипи. Този път дойдоха 5, но всички зрители се развикаха. „Оставете я на мира! Искаме да видим червенокосото момиче!“ И затропаха с крака и запляскаха с ръце. Пипи се пусна по въжето. И сега се оказа, че номерата на мис Елвира не бяха нищо в сравнение с умението на Пипи. Когато стигна до средата на въжето, тя вдигна единия си крак направо нагоре, така че голямата обувка образува нещо като покрив над главата й. После наклони ходилото напред и се почеса с върха на обувката зад ухото. Директорът на цирка никак не беше възхитен от участието на Пипи в неговото представление.
Той искаше да се оттърве от нея. Затова тихо се прокрадна и разхлаби механизма, който опъваше въжето. Беше уверен, че Пипи ще падне. Но това не стана. Вместо да падне, Пипи залюля въжето напред-назад, все по-бързо и по-бързо, и изведнъж скочи във въздуха и се озова върху гърба на директора. Той така се стресна, че хукна да бяга. Ех, че игрив кон, каза Пипи, но защо си нямаш пискюли на главата? След това реши, че е време да се върне при Томи и Аника. Смъкна се от гърба на директора и се настани на мястото си, защото щеше да започне следващият номер. Той се позабави малко, тъй като директорът трябваше да отиде да изпие чаша вода и да се среше. После се появи отново, поклони се на публиката и съобщи: уважаеми дами и господа, след един момент ще видите най-голямото чудо на всички времена, най-шилният човек в света, шилният Адолф, дошега от никого не победен. Моля, дами и господа, ето шилният Адолф. Тогава на арената пристъпи тежко огромен здравеняк. Беше облечен в трико с телесен цвят, препасан през корема с леопардова кожа. Поклони се на публиката и изглеждаше страшно доволен. Вижте само какви мускули! Директорът притисна ръката на силният Адолф, върху която мускулите се издуваха като големи топки. А сега, уважаеми дами и господа, позволете ми да направя едно наистина интересно предложение. Кой измежду вас ще дръсне да се пребори с шилния Адолф? Кой ще дръсне да опита да надфие най-шилният човек в света? Храбрецът, който победи шилният Адолф, ще получи 100 крони. Помислете си, дами и господа. Моля, заповядайте. Кой ще излезне напред? Никой не излезе напред. Какво каза тоя, попита Пипи, и защо говори на арабски? Каза, че който може да надвие оня мъжага, ще получи 100 крони, обясни Томи. Аз мога, заяви Пипи, но ще ми е жал за него, защото изглежда добричък. Това все пак не можеш да направиш, възпротиви се Аника, че той е най-силният мъж в света. Най-силният мъж, да, отговори Пипи. Аз пък съм най-силното момиче в света. Не забравяй това. През това време силният Адолф вдигаше големи железни топки, огъваше яки железни прътове, за да покаже колко е силен. Господа, провикна се директорът, наистина ли никой не иска да спечели 100 крони? Наистина ли ще съм принуден да ги запазя за себе си? И той размаха банкнотата. Не, наистина не бива, обади се Пипи. Прекрачи преградата и излезе на арената. Директорът направо побесня, като я видя. Махай се, да не те фищам повече, изсъска той. Защо си все така неучтив? Упрекна го Пипи. Аз само искам да се боря с силният Адолф. Тук няма място за шеги, роптаеше директорът. Изчезвай, преди шилният Адолф да събележи твоето нахалство. Но Пипи мина покрай него и пристъпи към силният Адолф. Хвана голямата му ръка и сърдечно я раздруса. Ще се преборим ли? Подкани го Пипи. Силният Адолф я гледаше и не можеше да разбере за какво става дума. След 1 минута започвам, заяви Пипи. И така направи. Тя сграбчи силният Адолф през кръста и преди някой да проумее какво става, го събори на типиха. Силният Адолф се изправи с пламнало лице. Дръж се, Пипи! Викаха Томи и Аника. Зрителите чуха и също започнаха да викат. Дръж се, Пипи! Директорът седеше на парапета и кършеше ръце. Беше много ядосан, но още по-ядосан беше силният Адолф. Откакто се помнеше, никога не му се беше случвало такова ужасяващо нещо. И реши да покаже на това червенокосо момиче, що за мъжага е силният Адолф. Той се хвърли към нея и я хвана през кръста. Ала Пипи беше непоклатима като скала. Още можеш, окоръжи го тя.
но веднага се изтръгна от хватката му и след миг силният Адолф отново се просна на тепиха. Пипи застана на страна да изчака докато стане. Тя не чака дълго. Той се надигна с рев и се спусна към нея. Тралала, хоп саса, измърмори Пипи. Всички в цирка тропаха с крака, хвърляха шапките си нагоре и крещяха: „Дръж се, Пипи!“ Когато силният Адолф се втурна към нея за трети път, Пипи го вдигна с изправени ръце над главата си и обиколи с него арената. След това пак го повали на тепиха и го притисна към земята. Сега, драги Чичко, смятам, че няма защо да продължаваме, каза му тя. По-весело, отколкото беше досега, няма да стане. Пипи победи! Пипи победи! Викаха всички в цирка. Силният Адолф светкавично се измъкна. Директорът на цирка трябваше да даде на Пипи стотарката, а личеше, че с най-голямо удоволствие по-скоро би я сдъвкал. „Съпофятайте, госпожице“, каза той. „Съпофятайте 100 крони. „Пфу!“ презрително каза Пипи. „Какво да я правя тая хартийка?“ „Дръж си я и си опечи в нея чирози, ако искаш.“ И тя се върна на мястото си. „Брей, че дълъг този цирк“, каза тя на Томи и Яник. „Няма да е лошо, ако си дремна малко. Събудете ми обаче, ако стане нещо и трябва да помагам.“ Тя се отпусна на стола и веднага заспа. И продължи да си хърка, докато разни палячовци, гълтачи на ножови и укротители на змии показваха майсторството си пред Томи, Аника и останалите зрители в цирка. Но, според мен, Пипи беше най-добра от всички, прошепна Томи на Аника.